Здравейте, това е едно ревю на H800 слушалките. Всяка поддържа технологията Bluetooth 4 и можете да видите от какво се състоят. Една част тип диадема, в която са вложени батериите и модула, и слушалчици, типични тип тапички, с които се провежда звука. Едната част се състои от модул, в който не знам дали се вижда добре. От дясната страна има on-off бутон. От предната страна имаме индикатор на слушалките за включения Bluetooth, и с това бутонче се приемат и отхвърлят разговори, както се спира на пауза или включват слушалките. Смисъл, от тук може да се контролира музиката на телефона. От другата страна имаме изписано логото Bluetooth и никакви други индикации. Имаме бутончета за усилване и намаляване на звука и Bluetooth и мини USB порт, извинявайте, за зареждане. Много лесно се сдвоява с устройства. Например, тук с дугълчето. Това е дугъл X5. Сдвояването е лесно. Не знам дали се вижда добре. Ето най-отгоре HV800 установена връзка. Проблем, в който видях, ако може да се каже, че е проблем, е, че при възпроизвеждане на музиката едната слушалка предава доста по-слабо. Не знам това дали е проблем на моите слушалки или по принцип. Ето сега ще видите едно възпроизвеждане на YouTube. Ето, тръгна. Вижте, с бутончето, където светка, можем да го спрем. Ето, спря на пауза. След повторно натискане на бутона отново тръгва. Слушалките са изключително евтини и при мен успяха да издържат като възпроизвеждане около 4-5 часа спокойно се възпроизвеждаше музика. Може би имаше и за още половин час, но не съм ги изцеждал до край. Така че, ако някой има нужда от такъв продукт, ефтин, сравнително удобен, идва в комплектацията с няколко вида тапички и това всичко за около 12-13 лева, мисля, че е добра цена. В онлайн китайските магазини е около 8-9 до около $8 може да се намери между 6 и $8, така че ако ви харесат HV800 могат да ви свършат работа. За съвсем, разбира се, за меломаните не са много подходящи, звука не е чак толкова качествен, но сравнително дълга живот за възпроизвеждане, компактната форма и така доста приятни и на вид, и за ползване. Мисля, че си заслужава цената. Благодаря ви. Ако имате въпроси, може да ги задавате отдолу. Благодаря.